Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Въпрос на Мартин Лозев. До коя от съществуващите писти в момента във Формула 1 се доближава най-много трасето в Саудитска Арабия? Твърди се, че е писта за Мерцедес, но това съвсем не значи, че действително картината би могла да бъде тази. На уличните писти Red Bull се представят също доста добре. С интерес всички очакват в крайна сметка онова, което ще видим на трасето в Джеда в Саудитска Арабия. Да, като конфигурация много експерти смятат, че пистата ще бъде удобна за Мерцедес, защото изглежда с изключително дълги прави, с много скоростни завои. Реално само две места, където скоростта на автомобилите ще падне. Очаква се скорост средно в обиколка над 250 км в час, но факт е също така, че Red Bull се справяше доста добре на някои подобни писти, примерно в Баку. Red Bull реално отиваше към двойна победа тази година, но картината в момента, в края на шампионата този сезон е такава, че действително е трудно да се прогнозира. Чисто погледнато към събитията от последните седмици, месеци, изглежда, че Мерцедес ще има превъзходство, използвайки двигатели от Бразилия, който е с видимо по-добри характеристики, осигуряваш по-добра скорост на Льюис Хамилтън. Вероятно Валтери Бота също би могъл да го смени, защото едно така изменено място на стартовата решетка, дори Льюис да вземе още един нов двигател, имаше доста подобни коментари, още след бразилското състезание. Още един нов двигател, 5 места назад на стартовата решетка, но с тези отлични качества на задвижването, в комбинация, разбира се, с настройките на шасито, той би могъл бързо да ги преодолее като изоставане в хода на състезанието и да бъде абсолютно без никаква конкуренция в развоя на самото състезание. След това да има реално за Абу Даби двигател, който е само на едно състезание. Било този от Бразилия или този от евентуално от Джеда. Но очакванията са по-скоро да използва мотор от Бразилия и евентуално след това със същия двигател да участва и в Абу Даби. Това ще е мотор, който реално ще направи 300 състезания. До момента имат с този от Турция, който той успя да спечели с него в Катар, двигател на 4 състезания. А знаете, че тази година един мотор издържа 7 състезания. Трябва да издържа 7-8 състезания дори. Така че Мерцедес са в много добра позиция от гледна точка на използването на двигателите, от гледна точка на начина, по който работи техния автомобил, на писти, които са гладки, с нов асфалт, с сравнително малка денивилация между най-ниската и най-високата точка. Затова по-скоро очакванията са за техен успех. Но никога не се знае пристъпването на една писта как точно ще се развият нещата, защото примерно характеристиките на асфалта остават винаги малко в сянка. Дали върху асфалта ще има това покритие, което пречеше миналата година, примерно в Турция, за постигането на по-добро сцепление. Дали Red Bull, примерно с малко по-високите си нива на притискане, пък няма да накарат гумите по-добре да работят. Също остава един отворен въпрос. Окей, да, техните характеристики по-скоро са удобни за по-бавни писти с повече завои, но по принцип, в крайна сметка, не е съвсем абсолютно всичко гарантирано и вече предрешено малко преди края на шампионата. Защото наистина и след промените в Абу Даби се очаква Мерцедес да са в много по-силна позиция от това, което имаше миналата година, когато Red Bull и Verstappen спечелиха с лекота, но сега пистата е различна, мотивацията е различна, начина на настройване на автомобилите към конкретната писта ще реши в крайна сметка първенството според мен. Плюс, разбира се, всякакви непредвидени събития, които биха могли да повлияят в една или друга посока, но като цяло, да, по-скоро очакванията са за превъзходство на Мерцедес, в много по-малка степен за превъзходство на Red Bull, евентуално и то по-скоро в Абу Даби. Пистата изглежда действително много флуидна, много, много бърза, много интересна. Състезанието пак ще е
така сравнително в късните часове на деня, да видим как точно ще се развие борбата, но е трудно и да се даде някакво така, сходство на трасето в Джеда с което и да е било друго трасе в формулата, може би до някъде Сингапур, Баку, нещо подобно. Силвърстон, една част от конфигурацията напомня на Силвърстон с едни последователни S-образни скоростни завои. Не знам, но много, много интересен уикенд със сигурност предстои за първи път Формула 1 стъпва в Саудитска Арабия и пак казвам, за сега изглежда, че везните се накланят към Мерцедес, но реалността може да се окаже съвсем различна. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.